Ставане от леглото нощно време. Колкото и да отлагаме преместването на детето от кошарата в леглото, това все някога се случва. По този начин възникват допълнителни проблеми, както с приспиването, така и през цялата нощ, поради възможност на детето да става само от леглото. Независимо дали става за да си играе или иска да се прехвърли при родителите, проявявайте твърдост, връщайте детето всеки път, когато става от леглото. На тази възраст спокойно може да използвате таблица за награди. Това е един добър метод да окуражите детето да спре нежеланото поведение.